Хора. Какво става, хора? Аз съм Петър Николов. Тук до мен е Фантома БГ. Хора. Хелп. Звъняхме на 2-3 кифли. И ние ги познаваме. Петър Николов има номера. И той ми го даде и те не ме познават мене. И аз си звънях да се спуках вече от смях. Звънят като луди. И едната се правеше на майка и тя каза: "Абе, ти как си да ме псуваш да стареме, бе, ало?" И ние да бе, повярвахме ти. Задържа, която и да си. Може ли малко по-сериозно? Да. Айде тогава. Добре. Ще се върнем след. Хора, тук ще звъняхме, но майката на Фантома БГ дойде и нямаше как да вдигнем. И ако звънат пак, ще вдигнем. Ето звънат. Не. Ти говори. Ало! Пусни ми се говори. Ало, дружен се, как си? На луната ли моля те върни се при мен си взема презерватив? Какъв презерватив сте го има? Кучко! Надели точки и отгоре с фотки, бе. Примерите на ванилия. Колко е 5 по 5? Не ми знаеш таблицата, па ще ми говориш. А я ти кажи колко е милион по 2 милиона. Матко! Бабе, пиеш ли бе, идиот? Ще внимавай, ако обиждаш, че ще дойдеш, ще дойдеш, ще набием шамарите, бе. Ти не знаеш къде сме, къде ти което е. Матко! Ти не знаеш аз кой съм. Аз съм приятел на Пепи Николов. Свърли ма! Не знам, момчето по серия на фена на мюзикали, което не бяха хватителните клипове. Само да ти кажа. Знаеш така си ги достави провалника. Аз съм приятел на Пепи Николов и се казвам Робърт. Знам това, мама. Кола циганко, ама когато дойдем при майка ти... се преш на... Ти по-правиш това. Запомните съгласото. Пеки, бе, слез от кадър. Тя позна, че снима клип. Че снимаме клип? Да. Вау. Ако ви хареса това видео, ударете палче нагоре и се абонирайте за Фантома БГ и за Петър Николов. И до следващия клип. Дайте лайк, иначе ще ви изнасилят цигани долни! И се абонирайте за канала. Чао!